Казвам се Васил Николов, но някои ме познават като Васко Теслата. Правя и продуцирам хип-хоп от 14 годишен. Това е моята страст, това е моя живот. Елате с мен, за да ви покажа отблизо тази музика и тази култура. Това е Urban TV с Васил Николов. Започваме! Вие гледате Urban TV с мен, Васил Николов, а вече в студиото са Бате, Сашо and the Gang. Разбираш ли? Окей, веднага започвам с въпросите към теб. Представи ги момчетата. Това е моят приятел Фори, това е моят приятел Фаузи и това е моят приятел Сплендър. В принцип, момчетата са твърди, играят твърдо. Как ти кажа, аз винаги съм търсил хора, които имат какво да кажат. Много по-интересно е, когато в една песен имаш 4 гледни точки, отколкото само твоята. И отделно на моите таланти трябва да се помагат, така че това винаги е било част от моята мисия в хип-хопа. Добре, ще е интересно за хората. Разкажи как се запозна с момчета, как почнете да работите заедно? Ами, да ти кажа честно, с Фори се... Толкова давам, че не помниш. Не, с Фори познаваме се първо покрай музиката. Това е, както обичам да казвам, това е един от 5-те OG фена. И са хора, които са с мен още от началото, разбираш ли. Сплендата го доведе един приятел, да, едно актьорче, го доведе да записва. Веднага се усетихме и в последствие чрез Сплендата се запознах и с Фалзарата. Това са хора, които се сещаш, аз като чуя само, дори да не ги познавам, като чуя как рапират в някой трак и веднага си казвам, тук имаме нешлифовани диаманти, трябва да се работи с тях. Това е. Оттам нататък вече градим и приятелство, но музиката ни събра. Да, това е най-важното. А това ли са в момента актуалните артисти на Metaphorse? Ми, аз винаги съм казвал, че Metaphorse е нещо като движение. Не е като лейбъл. Като душевно съм и лейбъл, за да е лейбъл нещо, трябва да се изкарват много пари, трябва да се влагат много пари, разбираш. Ние нямаме тези финансови средства, затова просто Metaphorse е нещо като приятелски кръг, в който се опитваме да си помагаме. Даваме си, раздаваме си битовете, разсъждаваме върху темите, срещаме се, обсъждаме всичко, разбираш. Искаме да представим нашия поглед върху живота. И това не значи, че винаги ще бъдат сериозни работите. Винаги ще има време, бе. Само трябва да стане нещо от нас първо. Преди да почнем да си правим каквото си искаме, защото стават неща. А вие чувствате ли го, Бате Сашо, като ваш продуцент или по-скоро като приятел, с който правите парчета? Ментор, той на мен много ме е научил ме на някакви неща, от които последствие пък аз приема съм импровизирал и съм се развил много благодарение на него и на още хора. Камората много ми е помогнал, те са ми двете братчета. Най-ново са ми дали и се гордея се, че са около мене, брат. Аз лично за мене мога да кажа, че Сашо определено е подпомогнал моето развитие от началото, от когато почнах да се занимавам с рап. Това е от сравнително скоро, така че един голям респект изказвам към него за това, че ми подаде ръка и че така, насочи ме, така да се каже, защото знаеш, че във всяка една материя, във всяко едно нещо, с каквото и да се занимаваш, просто няма ли точния човек, който да ти подаде ръка, така да се каже, да стъпиш, да се утвърдиш. Много трудно стават нещата. И за вас Бате Сашо е точният човек? За мен е лично Бате Сашо е ментор, аз съм го слушал от 10-ти клас, спомням. И така.